Жълт код за силен вятър е обявен в 12 области от страната. Очакват се пориви на вятъра до 60-70 км в час, предупреждават от Националния институт по метеорология и хидрология. Жълтият код е валиден за областите Благоевград, Видин, Враца, Габрово, Кюстендил, Ловеч, Монтана, Пазарджик, Перник, София-град и София област. Следващото денонощие застудяването ще продължи. От Национален институт по метеорология и хидрология обявиха жълт код за силен вятър и утре. Областите са 11, предимно в източна и югоизточна България. Силистра, Добрич, Разград, Шумен, Варна, Търговище, Сливен, Ямбол, Хасково, Кърджали, Смолен. Оранжев код за силен вятър, валежи и морско вълнение е обявен в област Бургас.